вилеше от напора на танка. Ужас във врага. Тропти като в завод за инсталации. Враска мръсната земя. Там са машините, аз мога да ви покажа. Едната е направена на кафе. Аз чакам от сервизната бригада да дойдат, да оправят танковете и да ми опишат имуществото и щетите, които сме направили, да разглобим оръдията за повече бронз, защото вътре има малко. Разбира се, може да се извади от цялата тази стомана, но така.